Следващата книга, която искам да ви представя, е Среща с Пушкин. Това са пак повечето сатирични неща. И ето заедно с нея и поканата за вечерта, която беше преди време. И вижте какво пише на нея. Познавам двама безсмъртни поета у нас, Петър Ванчев и аз. Вълко Мараша. Вълко Мараша беше мой добър приятел. И поканата е следната, че библиотеката в Хасково ви кани на премиера на книгата Среща с Пушкин. Освен с Александър Пушкин, вие ще се срещнете с Франсуа Вион и Меларме, с Христо Ботев и Иван Вазов, с Найден Вълчев и Стефан Танев, с Орфей и Евредик. А слово за класиците ще прочете поетеста Ели Видева, Безсмъртна щерка на Орфей. От тази книга мога да ви прочета едно стихотворение, за което имах големи перипетии с фолк певицата Петро. Искам да съм фолк певица, той ми е на рак, имам дупе, имам цици, клатещи се в такт. Имам кълки до ушите, раздвоен език, с аркадаши цяла свита правя песни шик. Мюзик сташа също имам, мятам и гюбек, Пайнер вече ми е снимал в БМВ кючек. Моят топ на фолк певица хвърляне насред Европа, другите да лапат трици, щом главата хлопат. Така е, приятели, не хлопате в главата.